Здравейте хора, хайде да си оправяме заедно багажа за село Баня. Първо ще сложа ето тези тениски в сакът. Не е лесно с едната ръка да държиш да държиш дрехия с другата да снимаш, така че като го сложа ще... Добре, ето сложих. Значи сакът ми е розов, защото аз по принцип нямам други сакове. И този не е моя, е на кака ми. Сега ще сложа и късите панталони. Сложих ги върху тениските. И сега ще сложа пижамата. Сложих пижамата. Сега ще слагам банските. Има и още... ето ги и другите. Ето ги и банските, сгърнах ги. Сега ще ги сложа. Готово. Сложих ги. Сега ще сложа чехлите. Готово. Сега кърпата. Ето сложих и кърпата. Има още място. Сега ще сложа само едни чорапи, затова ще направя втора част, когато слагам и другите, просто защото сега нямам чорапи. И днес ще ходим да ми вземат чорапи, защото нямам. Те по принцип всичките другите, дето са ми останали, са зимни. И така хем да си имам и хем за почивката на село Баня. Между другото заминаваме на 3. Но пък ще направя и втора част, дето слагаме сладките неща. Сега ще сложа кашите. Общо взето, да. Ще направя и втора част, където слагаме сладките неща в раницата и за път неща, като храна, сандвичи и такива неща. Сега си сгъвам едно случърче да имам. То по-скоро май е яки. Ама да знам. Ето. И понеже има да слагам още неща, ще направя втора част. Дето слагам нещата за пътуване, храна. Няма да правя клипче как тръгвам. В YouTube може би, ама не знам. Общо взето това ще го кача в YouTube. И почти се оправил багажа, защото ми останаха още някои неща. Например, да сложа паста за зъби, четка, за там. Общо взето има още неща. Имам един такъв комплект, дето ще го нося на почивката, с дълъг ръкав и къс. И дълги панталони за по-студените дни. И още една тениска. И чехли. И чорапите, когато трябва да ги сложа и така. И с раницата, когато я оправим. И така. Общо взето това от мен. Чао.